ще гласува обаче в Народното събрание днес? Ние вчера подкрепихме модернизацията на българската армия. Ще започна там, където вие започнахте. Казахте конкурс на и процедура. Още от 2010 година, господин Хикимян, настояваме това да бъде национален приоритет и да бъде не като конкурсно начало ЗОП, а да бъде директно преговаряне между две държави. Тоест, това касае националната сигурност на страната. И тук, ще кажа, вина имат и тримата министри от кабинетите Борисов до сега, но това не намалява основната политическа отговорност на правителството. Добре, много от анализаторите казват, за да не е конкурс, ако е било предрешено предварително, защо изобщо трябва да се стига до всички тези процедури, избор или протакане? Именно. А не се е взело веднага, да се казва, нашата стратегия е такава. Има два аспекта самия проект. Целесъобразност и изгодност. Ако гоним целесъобразността, ние трябва да се съобразяваме с изискванията на НАТО, с инфраструктурата на НАТО. И веднага стигаме до заключението, че най-добрата платформа, която е необходима за България при директни преговори правителство, това е платформа F-16 или някоя друга. Ако е някой друг изтребител, може да предложи абсолютно същата платформа при същите гаранции, да. Но тук същественият въпрос е следният. Защо Обединени патриоти няма да гласуват в този му вид и подкрепят тази модернизация? И тук проблема е на правителството. Те трябва да си го решат. Решението ние го дадохме. Смяна на модела е формулата на управлението в тази държава. Вие продължавате ли искате смяна? 1 милиард отклонение, толкова ли? Господин Хикимян, виждате ли за какво става дума? Ето това е сгрешения политически дебат за модернизация на българската армия. Независимо за какво става дума. Защото в момента българските зрители какво си казват? Тук става дума за двойни стандарти, тук става дума за лобизъм, защото тези думи се употребиха. Затова казваме, опорочена е самото конкурсно начало. Няма да говоря по конкретните параметри, защото това е графа гриф. Окончателен доклад. Но... Да кажем, нека да изчисти, кой задава двойния стандарт, защото това са важни... И при трите оферти, които са подадени, под тази конкурсно начало, се надвишава тази рамка, която е зададена. Ма кой е дадена рамка? Ако той спер да знае цената, държавата не е правила такава сделка никога. Актуализираният проект на временната анкета, която беше внесена за модернизация на българската армия, има един абзац. Това се забравя. Реалната стойност на придобиването на нов тип боен многоцелеви функционален самолет ще се реши окончателно, когато започнат преговори с съответната държава. Споменахте в началото на думите не сега. Двоен стандарт и лобизъм. Не. Кой стои за този двоен стандарт? Кой го няма нито лобизъм, нито двоен стандарт. За нас е много важно, касаещо националната сигурност. Я така мисля. Че ние трябва да се придържаме към целесъобразността и инфраструктурата на НАТО. Ние сме партньори на НАТО от 2004 година. Ето човек, това изисква от нас съвсем други преговори държава-държава. А още при няколко седмици говорихме в това студио и коментаторите казаха, че ДПС са тези, които ще решат окончателно какъв ще изборът за нов изтребител. Един от ДПС, когато става за националната сигурност, винаги решава в правилното. Добре, когато се надвишава обаче много рамката, говорим, Славчо Велков спомена за над половин милиард, това не е ли пак в наш ущърб? Мисля, че излизаме извън определени политически рамки на говорене, когато говорим с такива цифри. Защо да излизаме от рамки? Нека да видим окончателно преговорите как ще приключат и тогава може да коментираме дали излизаме или не. Но пак повтарям, най-добрата платформа за България в този момент е придържането към F, независимо дали ще бъде 16, ако бяха по друг начин протекли преговорите, не говоря конкурсното начало. Дори и днес ще отворя една скоба. Движение за права и свободи ще предложи може би изменение в решението на Министерски съвет в пленарна зала. Какво е това? Може би в каква посока? В пленарна зала... Да купим 16, браво, ако това предложите. Казах, може би... Предлага ви тук да предложите вие да купим 16, Министерски съвет от 9 януари има предложение за закупуването и започването на преговори с съответната държава. Добре, да разбираме, че вие ще предложите нещо различно, промяна на... Това решение днес влиза в Народното събрание. И ние трябва да го гласуваме. Вие как ще гласувате днес? Да. Комисиите ни подкрепиха. И в двете комисии подкрепихме. Затова казвам, в пленарна зала ще има оратори, които най-вероятно ще предложим и изменение в решението на... Добре, това се го оставяте за по-късно, така ли, в Народно събрание. Няма да го кажете сега какво ще това предложение за изменение. Воля, разбрахме, че няма да подкрепи окончателно. Така. Няма как да... Да, не е класирано. На вас не мога да ви вярвам. Аз вярвам на експертите. Не е вярно. Не е вярно и беше доказано в комисиите. Сега това заблуждаваме граждани. На комисията, която е с графа гриф, пише, че правителството да избере да започне преговори с две държави. Има препоръка. Швеция или САЩ. Да. Така. Това е.
Това е окончателно. Какво говори господин Велков, кое е класиране на първо място? Няма класиране на първо място. Как да няма? Значи вие пак не сте чели по определени способности на дадения самолет, който е предложен, е грипен. По други критерии е F-16. По кои? По срок на много изброени критерии. Срок на експлоатация 80 години. И не само. Но за другото... Разминаваше се обаче и другите права. Не означава ли, че сделката е неизгодна за нас, че ние няма да получим нито бързо самолетите, нито на по-ниска цена, нито в параметрите, в които са разписани от стратегията? Отделени граници създаваме лош продукт като говорене. И в трите случая, и трите платформи ще бъдат с закъснение, защото едната платформа предлага цялостното оборудване, въоръжение и всичко. Другите две платформи не предлагат и казват сключване на договор с трети страни. Не говоря с имена, защото държавата трябва да бъде много внимателна, ние като политици трябва да бъдем внимателни. Не трябва да създаваме неприятели. Разбирате ли? И трите платформи надхвърлят определени граници в параметри като цена. И трите платформи, двете не предлагат оборудване и въоръжение, докато едната предлага цялостно въоръжение и оборудване. И дали ще има закъснение? Вчера ни убеждаваха в комисията по отбрана, че няма да има закъснение чак толкова, за което господин Велков говори от порядъка на 6 години. Но пак казвам, проблема не е там. Проблема е свързан с това, че касае националната ни сигурност и България трябва да вземе най-правилното решение за себе си. Само че заради въпросните изтребители започна конфронтацията между президента, съдбините на България и вътрешното ни управление и суверенитет. Финални думи от вас, господин Брева. В началото казах, съдбата на това правителство зависи от неговите коалиционни партньори. Следете днес гласуването в пленарна зала. Дали стратегическият им коалиционен партньор, Обединени патриоти, ще подкрепят сделката. Ето това е проблема. Решението трябва да вземе правителство. Ние вие сте стратегическия партньор на ГЕРБ, модела, така ли да разбираме? Заради модела ДПС и формулата на властта са сгрешени. Вие ли сте днес стратегическия партньор на ГЕРБ, когато казвате, на че държавата, да, няма да подкрепят? За на държавата, да. Касаеща националната сигурност. Финално изречение. Воля за